И сега е време за крема за лице. Човек. Буквално той е за ето тук, защото аз буквално този използвам и за ръце, и за лице. Но този е такъв. Той е... Аз понеже тук имам някаква пъпка. И той ми казаха, че повече помага за такива пъпки. И буквално затова го мажа само тук. Така че... Общо взето... Време е за предпоследната щриха. По-скоро е последната. Само че този път ми трябва огледало. Вие имате ли такова нещо за миглички и вещички? Хора! Хора! Между другото, утре е сутрешна рутина. Тук малко фото е време. Буквално направих снимки, край. Това беше. И общо взето... Да, ви снимите пета буквално. Но iPhone. Сега мога да си го смена, ако искате. Това ми харесва. Не знам що, ама... Не, по-скоро не е iPhone. Това е Huawei Nova i91. Просто си сменям тапетите, вижте. Ой, чекайте, че отключих. Вижте. Ето. Това ми харесва, така че остава с него. И буквално малко ви позанимавах с моите неща. И не на последно място и с любимия ми гланц на Александрина Beauty.